Ваксината на Pfizer и BioNTech спира развитието на COVID-19 и може да се постави и на заразени хора. Специално за БНТ говори професор Илко Гетов, част от екипа на Европейската агенция по лекарствата. Пропуква се блокадата, в която Великобритания е от повече от 24 часа. От полунощ Франция отваря границата си към острова за европейски граждани. Има манипулации в снимките и видеозаписите с премиера Бойко Борисов, които бяха публикувани през юли. Това става ясно от заключение на прокуратурата. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Официално имунизацията у нас започва на 27 декември. Одобрената от Европейската агенция за лекарствата ваксина на Pfizer и BioNTech може да се поставя и на заразени от COVID, защото тя спира развитието на вирус. Това каза специално за БНТ българинът, който участва в Комисията за лекарствени продукти, професор Илко Гетов. Според него, цялата научна общност на Европа е успяла да проследи и да оцени резултатите от всеки един етап в разработката не само на тази РНК ваксина, но и на всички останали компании. Информацията за тях безпрецедентно е била публикувана свободно и в реално време. Кои са били някои от спорните моменти от дискусиите? Интервю на Мария Чернева. Комисията от най-добрите експерти на Европа изчита няколко тома досиета с над 1000 страници всяко, докато се стигне до одобрение. Имаше много моменти, които ние уточнявахме в хода на нещата, включително, например, колко минути трябва да бъде наблюдението на пациента в звеното, където се прави имунизацията, след като тя е направена физически. Някои колеги искаха това да бъде 2 часа, други искаха да няма такова наблюдение. В крайна сметка, ние приехме решението минимум 15 минути след фактическото вакциниране или приложението на ваксината. Протокола за България в крайна сметка са отбелязани 20 минути. Другото затруднение на комисията е било уточнението на процедурата около самото приложение на ваксината. Размразяването. Размразяването, но то не е само размразяване, то е и разтваряне с определено количество натриев хлорид. Приложението на 5 пациенти от един флакон, защото това е количеството, което се съдържа в един флакон. След което това трябва да стане в рамките на около 2 часа, не повече. Докато не се натрупат достатъчно данни, под особен надзор ще бъдат за сега хората с автоимунни заболявания и алергии, е записано в продуктовата информация на новата ваксина. Пациентите, които са с алергия към храна, лекарства, някакви други екзогенни фактори или, примерно, са имали минимум един алергичен епизод в своя живот, би трябвало да се въздържат от вакциниране. Както и тези, които проявят такава алергична реакция след първата апликация, да не правят втора. Автоимунни, ревматологични, обострени състояния, хора на цитостатична терапия, имунокомпрометирани болни, кърмещи жени, бременни, те всички са под специален надзор и не се препоръчва поради липсата на данни. Препоръките за хората с алергии са били затегнати в последния момент, след като във Великобритания бяха отчетени 2 случая на алергични реакции. За имунизацията също така не е необходим PCR тест, носителството не пречи на ваксината да работи. Няма проблем, включително има и такива, които са били позитивни и са вакцинирани, за тях също няма проблем. Това са данните от клиничните изпитвания. По-скоро няма да се развие заболяването, така да го обобщим. Тоест има терапевтичен ефект? Не терапевтичен ефект, спира по-нататъчното, т.е. подпомага изграждането на антитела. Вече преболедували също могат да се вакцинират, особено ако са минали няколко месеца. Цялата продуктова информация за ваксината на Pfizer и BioNTech, преведена на български, ще бъде публикувана утре. А тази на Moderna ще бъде разгледана за одобрение в първата седмица на януари. Цялото интервю на професор Гетов вижте на нашия сайт. А ето какъв ще бъде пътят на ваксината към България. На 24 декември ваксината тръгва от Белгия. Между 25 и 26 декември пристига в България. Съхранява се в Булбио при специални условия, а първата вакцинация ще бъде на 27 декември, като здравният министър Костадин Ангелов е готов това да бъде самият той.
Освен София, първите ваксини ще се поставят в Пловдив и Бургас. Генерална репетиция за посрещане на ваксините. Днес в Здравното министерство се проиграваха различни варианти, които да подсигурят пътя им по часове до здравните инспекции в страната. Дори това да се случи през нощта. Ние не очакваме ваксините, ние се готвим за тях. Камионът с ваксините се очаква да тръгне от завода в Белгия на 24 декември. Предполагам, че на 25-ти по-късно през нощта или на 26-ти до обяд трябва да е тук. В момента, в който автомобила, който превозва ваксините, стъпи на българска територия, той ще бъде поет за ескорт от нас и съответно заведен до помещенията на Булбил, където пък от своя страна ще осигурим полицейска охрана. Всичко се прави с идеята на 27-ми да се похвалим с първия българин, имунизиран срещу COVID-19. Страната ни ще бъде една от първите. В други държави вакцинацията ще започне на 28-ми или 29-ти. Кой ще получи първата доза? Имам готовност да съм и аз, тъй като с това действие искам да покажа на всички българи, че вакцината е безопасна и ефективна. Първата пратка ваксини ще бъде символично количество под 10 000 дози, достатъчни за малко над 4300 българи. Всъщност основното количество ще пристигне непосредствено след Нова година. Искаме да покажем, че Европа в един ден, всички държави членки ще направят вакцинация. Антигенните тестове се приравняват на PCR тестовете. Заповедта се очакваше още вчера, но се забави. Причината – новият щам на вируса и съмнения дали тестовете ще бъдат достатъчно точни. Сега моите колеги казаха, че няма да ги компрометира. Антигенни тестове ще се правят в лаборатории, болници, ДКЦ-та, спешна помощ и РЗИ. 5 дни след проява на симптоми, а при контактни лица – в рамките на 7 дни от последния контакт с заразен с коронавирус. При хора, които имат симптоми на COVID-19, но антигенният им тест е отрицателен, следва да се направи PCR тест или нов антигенен тест след 2 до 4 дни, уточняват от Здравното министерство. Направените до момента бързи тестове няма да се включат с задна дата в официалните данни за потвърдените случаи. Pfizer и BioNTech ще доставят в Европейския съюз 12,5 милиона дози от своята ваксина до края на годината. Те ще са достатъчни за имунизирането на над 6 милиона души. Компанията е в готовност до 6 седмици да адаптира ваксината си спрямо новия щам, засечен на британска земя. От компанията BioNTech потвърдиха, че всички страни от Европейския съюз, които са поръчали ваксини от тях, ще ги получат в следващите 5 дни. Относно новия щам във Великобритания, за сега отговарят с предпазлив оптимизъм. Има 9 мутации, не само една, и за момента не знаем дали нашата ваксина е в състояние да осигури защита срещу новия щам. Научно е много вероятно имунния отговор от ваксината да може да се справи с новия щам. Ако се наложи, компанията е в състояние за месец и половина да адаптира ваксината си за борба с новата разновидност. Протеините на мутиралия вирус са 99% идентични с познатия до сега, обясни Огур Шахин. Сърбия стана първата балканска страна, в която бяха доставени ваксини на Pfizer BioNTech. Близо 5000 дози пристигнаха в Белград, през януари се очакват още 21 000. В страната ще бъде внесена и руската Спутник V, както и китайска ваксина. Междувременно директорът на института Роберт Кох, Лотър Вилер, призова хората да прекарат Коледа и Нова година във възможно най-тесен семейен кръг. Моля, ограничете контактите си до възможно най-малък брой хора. Не пътувайте, срещайте се с едни и същи хора. Опитайте се, срещите ви да са винаги навън. Папа Франциск ще отправи традиционното си коледно послание Urbi et Orbi от вътрешността на Ватикана, а не както винаги от балкона на базиликата Свети Петър. На площад Свети Петър няма да се допускат хора. Словата на папата ще се предават на живо в интернет и по телевизията. Пропуква се блокадата, в която Великобритания е от повече от 24 часа. От полунощ тази вечер, което е след около 1 час, Франция отваря границата си с острова за граждани на Европейския съюз. Това съобщи канцеларията на френския премиер. Условието за влизане е хората да представят отрицателен тест за коронавируса от последните 72 часа. Разрешението важи също за британци и граждани на трети страни, които пребивават в Европейския съюз или имат основателни причини за пътуване.
Великобритания се оказа изолирана от континента поради опасения от новия щам на коронавируса и това предизвика хаос в пътуванията на хора и превоза на стоки. Отутре за Франция тръгват самолети, кораби и влаковете под Ла-Манша. По-късно тази вечер ще бъде обявен редът за отпътуване на над 1500 камиона, които са блокирани в графство Кент. Тези правила ще важат до 6 януари до година, освен ако не бъдат преразгледани на преговори между Лондон и Париж или Брюксел. Блокираните българи на пристанището край Долвър ще могат да преминат на френска територия след 12 часа тази вечер. Сред тях са семейства с малки деца и над 350 шофьори. Условието за отрицателен PCR-тест е невъзможно да се изпълни на място, казват нашите сънародници. Посланникът ни в Лондон, Марин Райков, коментира преди малко за посвета и у нас, че щом е въведено такова изискване, то двете страни, Франция и Великобритания, трябва да създадат съответната организация и каквито възможности има за поляци и французи, такива да има и за българските граждани. През Долвър минава един от най-удобните маршрути за напускане на Великобритания. Неделчо Димитров изпълнява курс до Белгия, след това трябва да продължи към България. Сънародникът ни обаче попада в транспортния капан в района на Дувър. Това го разбрах на 21 сутринта. Имаше табели пътни поставени, но бяха вече на 21 сутринта ние тръгваме. Няма как да реагираме отран. Камионът е блокиран на магистралата, където задръстването е с километри. Неделчо все пак се надява да успее да се прибере за празниците. Абсолютно цялата магистрала, която е 80 км, мисля, че Лондон, Дувър, беше блокирана от камиони. Информация не ни подадоха никаква. Бензиностанциите, магазинчетата, бих казал и туалетните не функционират. Не е възможно да се върнат назад по магистралата. Оказваме някакво съдействие, носим каквото можем да занесем, но в края на краищата посолството не е червения кръст, както добре знаете. Правиме това, което е по силите ни. От транспортния бранш настояват за спешни мерки. На вечерието на Брекзит можеха да направят коридор, в който тежкотоварният трафик да бъде не засегнат. По данни на Съюза на международните превозвачи на границата са блокирани близо 350 български шофьори. Към 60 са на опашката, а другите са отбити по буферни паркинги. Натрупаното закъснение е средно между 38 и 48 часа. Риска от пренасене на заразата при международните шофьори е по-нисък, отколкото при другите граждани, които пътуват. Първо съвета ми е всеки, който няма причина да пътува и може да отложи пътуването си, да не се стреми да намери решение на летището, защото това решение е невъзможно да бъде постигнато. На този фон вътрешния министър и директорът на гранична полиция провериха на калоти на организацията по пропускане на тировете, пристигащи от острова. Тази организация не е нещо ново за нас. Ние през пролета я направихме за първи път и в доста по-големи обеми. Така че колегите имат опита, имат рутината и се надяваме, че няма да има някакви сериозни затруднения. Последната заповед на здравния министър от 21 декември не предвижда задължителна 10-дневна карантина за шофьорите на товарни автомобили, които преминават транзитно през страната ни или извършват товароразтоварителни дейности. Сега към другите теми от деня. Има манипулации в снимките и видеозаписите с премиера Бойко Борисов, които бяха публикувани през юли. Това става ясно от заключение на прокуратурата. Установено е, че част от фотографиите са с променени дати и имена. Една от снимките е с намалени размери. При две от тях предметите на нощното шкафче са подредени по сходен начин, въпреки че самите снимки вероятно са били заснети в изключително дълъг промеждутък от време, близо година и половина разстояние. По отношение на видеозаписа е установено, че в интервала от 21-та до 22-та секунда за кратко се вижда отражението на снимащия. Жена в черна рокля без ръкави, с гривна на ръката, с тъмна коса, но поради лошото качество, както и поради това, че се касае за отражение, за експерта е трудно да определи повече детайли. Събрани са възможните доказателства, но до момента самоличността на жената не е установена. В експертните заключения се отбелязва, че анализираните файлове не са оригиналните, поради което е невъзможно само въз основа на данните от тях да бъдат направени категорични изводи. Не може да се установи на кои дати са направени снимките, дали виждащите се банкноти в чекмеджето са истински, както и дали правоъгълните жълти предмети в чекмеджето са златни, нито чия собственост са те.
Заключението на разследващите е, че са налице основания за спиране на наказателното производство поради неразкриване на извършителя на престъплението. Случаят с отравянето на Алексей Навални през август отново е начално място в медиите, след като руският опозиционер публикува запис от телефонен разговор и съобщи, че в него служител от Руската федерална служба за сигурност признава за участие в опита за покушение. Федералната служба за сигурност е следила опозиционера и стои зад отравянето е изводът след съвместно разследване на журналисти от няколко групи и медии. Сред тях е българинът Христо Грозев от разследващия сайт Белинкат. Грозев е работил заедно с Навални и хора от неговия екип, разказва самия той пред Евгения Атанасова в предаването «Светът и ние». Позвених на своя убиец, той си призна, обяви Навални. От публикувания разговор, в който той се представя за сътрудник на секретаря на Съвета за сигурност на Русия и иска отчет за операцията, става ясно, че събеседникът му е участвал в заличаването на следите. Той си разказа абсолютно всичко, като обясни, че всъщност причината този лош човек Навални да оживее е, че самолета се приземява прекалено бързо и че бързата помощ пристига прекалено бързо и се сещат какво да му дадат, какво да му администрират, именно атропин. Константин Кудрявцев е единственият, който се е хванал на въдицата от общо шестима души, на които е звънял Навални, разказа Грозев. Агентите са разкрити благодарение на допуснати грешки, като включване на личен телефон, което е издал къде се намират. За много руски вестници съм дал интервю, където подробно съм отговорил на въпроси точка след точка как сме го разследвали. И всъщност два руски вестника, които не са съвсем опозиционни, Комерсант един от тях, който е така доста прокремълски, направиха експеримент и дали е възможност наистина с журналисти, използвайки методологията, която ние сме описали, да стигне до този извод и заключиха, че да, възможно е. Кремъл отрича участието на службите в атаката срещу Навални, както и резултатите от журналистическото разследване. Христо Грозев няма сериозни опасения за своята сигурност. За Кремъл ще е много голяма репутационна грешка да тръгнат против чуждестранни журналисти. Поне за сега, близките години, мисля, че не биха го направили, а за след това да се надяваме, че ще има промяна в Русия. Навални вече обяви, че възнамерява да се върне в Русия и да води кампания за победа над Путин на избори. Тема, която е важна заради здравето ни, отоплението остава един от основните източници на замърсяване на въздуха в София. Това отчитат от екоорганизацията Greenpeace. Общината въвежда филтри и сменя печки на твърдо гориво с пелети. В същото време, една трета от хората, които получават енергийни помощи, се отопляват на дърва и въглища. За да напомнят за проблема с мръсния въздух, правозащитниците връчиха на столичния кмет необичайен коледен подарък. През папие, символ на мръсния въздух в града, получи столичния кмет Йорданка Фандъкова днес. Вместо картичка обаче в клика към него имаше друга изненада – списък с искания. Нашите искания са свързани с най-вече с основните източници на замърсяване. Смятаме, че е време наистина да приложим наистина много амбициозни мерки, свързани с замяна на източника ни на отопление, най-вече внедряване на технологии като възобновяеми източници, които не произвеждат замърсяване във въздуха. Няма горене в тях. Красна поляна е един от кварталите в София с най-замърсен въздух. Тук замърсяването идва основно от битовото отопление. Искам в кампанията за убеждаване на хората да минат, да си променят начина на отопление, да включим и повече, по-голяма кампания за възползването от енергийни помощи. Вече 5000 души са подкрепили исканията, връчени на Йорданка Фандъкова днес. Първи ден от коледната ваканция за учениците и пореден ден вкъщи. По-малко чакана ли е тази година Коледа заради изолацията? Отговаря едно 5-членно семейство. Моите деца конкретно не са излизали от средата на октомври. Не са излизали, не са се виждали с приятели. Общуването им е само на телефоните. Най-малкият член на семейството е първокласник и степенува нещата така. В истинското училище било хубаво. Онлайн училището и по-гадно. А коледната ваканция и отново е гадно, защото има карантина. Не виждат най-добрите си приятели и не правят любимите си неща. И е затворено плуването.
И не ходим и не спортуваме. Почти няма игра, която да не са измислили. И все пак. Тук някой път вече ни омръзва. Изглежда заради месеците изолация, един от иначе най-чаканите дни в годината, може малко да пострада. Ще има някакви неща, които ограничават и те неминуемо ще се отразят на настроението и на децата и на тяхното възприемане за празник. Затова повече от всякога имат нужда да се срещнат с хора извън монитора. Когато има нещо, което е застрашаващо, ние търсим контакта с другите. Само един бърз поглед към площадите на София го доказва. В първия ваканционен ден на улицата се заформя едно мини училище с няколко класа. Почти неизбежна картинка, ако родителите не намерят свой начин да направят стоенето вкъщи по-приятно. Дали ще играем на някакви настолни игри или ще направим нещо друго, при всяко положение трябва да изобретим нещо. Ще правим коледни корабики, ще украсяваме, ще пеем коледни песни вкъщи, това е. И ще се надяват дядо Коледа да има имунитет срещу COVID, за да може поне той да ги посети. Така се разделяме тази вечер. Още новини следете на нашия сайт и в мобилното ни приложение. Спокойна вечер!